Здравейте, геймери! Аз съм ГНС и това е трети епизод на Clash of Clans. Така, много искахте Clash of Clans. 3 човека. Много. Димитър имаше някакъв с скелет на YouTube, нали, профила му и всичко ми стърчи, нямам проблеми, трябва да се пострижа. И един във Facebook страницата ми. Ако все още не сте харесали, може да я харесате. Надявам се да ви хареса клипа, защото започваме така. Пускам се и мисля, че ще е HD. Намерих програма. Cyberlink, Powered, нещо си там и закривам камерата. Не ми се прехвърля на компа за това. Да се надяваме, че наистина ще е HD. Клипът. И не знам. Окей. Какво стане? Не знам. Окей. Забравял съм по остатъка. Интересно. Нека да заредим. То движа екрана на Clash of Clans. Ще атакувам. И да. Ще направя и на онлайн Headball. Тази игра ми я препоръча Алпито. Даркар Дудов. Аз така му викам Алпо. И не знам, всичко стърчи тук. Не знам, ще спра клипа и когато се върна, ще е заредил. Окей, върнах се и можах да ви покажа, защото съкнах извън кръгчето на Mobizen. Ако ме питате с коя програма снимам, Mobizen. А ако ме питате с коя програма си обработвам клипа, също аз не си го обработвам просто за Sun HD. Това е Cyberlink, нещо там, видеоедитор, нещо такова. И видях, че са ме атакували 3 и съм събрал 35 копи. Даже всъщност не знам къде си сложа камерата. Ето тук ще я сложа. Ето сега сигурно на мен не ми забива. То не ми забива, де. Но на вас ще ви забива как движа, нали. Какво е станало тук? Айде, оттам не съм играл. Ще ме мръдна, но заради вашите предвид, вие ми казахте да играя и съгласих. Добре, атакували са ме някакви. Не ми пука. И както виждате, тук невероятно. Не знам, този клип заради вас ще го направя към 20 минути, може и повече, не знам, защото искам на камера просто да се изчисти тия неща. И не знам, аз не помня какво ми е променено, макар че си видях последния клип. Май огради и не ми е толкова мръсно всичко тук. Дървета, трънкове, че не знам на български как е, няма значение. И това ми е войската. King BG, Dark King BG ми я препоръча. Да, аз съм изгоден от клан. Еми нямаме клан. Какво се прави? Съжалявам. Не знам в кой клан да вляза. Сигурен съм, че в клипа, в коментарите сигурно ще влезе в моя клан или нещо такова. Поне така мисля. Не знам. Но дано тези 3, които ми препоръчаха да играят тази игра, всъщност аз се играя. Имам даже поредица, както знаете, да я го видят клипа. Защото иначе малко ще съм разочарован. Така. И къде си обера всичко? Много съм зле с ресурси, какво ли не, значи нямам думи тук някакви да колектвам. Вау. Опа, пак закрием камерата. Даже вие не ме виждате добре и дано да се запише това нещо и дано да няма фейлове. Има доста апдейти, като взимам голда. 53 лева съм.
Даже не знам какво ме е променено наистина. Не знам какво ме е променено. Така, тук някакви поченки, аля-баля. Така, тук. Това ми е на 9. Опа, не. Чай видя, всички ли са ми на 9? 9. Сега съм закрил камерата, това е на 9. Това всичко е на 9. Поне така мисля. Дано. С оградите са много зле, само това мога да ви кажа. И ще събера много диаманти по всичко това. Не съм влизал от играта от 2 месеца, не знам, просто забравя се. Понякога влизам, но много рядко. Така. Записвам 5 минути. Тъй като съм си потвърдил профила, вече мога да снимам на 15 минути. Ей! Ей, да! И сигурно всеки ден може да има по един стрим в YouTube, който ще е много зле. Защото не знам програми за стримване на таблет. Опа, не, на таблет. Знам, че сигурно ще напишете Гъшър. Не ми е съвместимо с устройство или шоу, но искам да е в YouTube. Не знам дали сте ме разбрали и се надявам да изгледате до края клипа. Или просто да сте стигнали до тази част. И много често закривам камерата, което не е много хубаво, но както и да е, не ми се прехвърля просто на компютъра, както ви казах. И да. Закрием ли нещо? Тук не закрием нищо. Добре. Искам много да стримам от таблет, защото мисля, че то няма ми лаги. Но не знам, освен Гъшър, шоу пък в някакъв си сайт там. И просто, ако искате, ако знаете, просто ми помогнете. Ако искате да гледате с ясни стримове, поне така мисля да става и да не забива, както от компютър стримва. И така. За пореден път така. Показвам. Така. Събрахме доста джемове. Окей. Така, чакай, къде са вземи неща, докато и се изчистват нещата и хмеле. Така. Свързвам си слушалките, само това да отбележа. Ох. Добре. Окей. Това съм си го поставил и на това нещо. Таблета не. Това нещо. Това нещо. Много съм бавен. Просто скипнете до... Всъщност... Няма значение. Нали искате Clash of Clans? Ето ви, Clash of Clans. Ще гледайте и това. Съжалявам. Просто не ми се скипва. Ще гледате това, което правя. Нали? Искате Clash of Clans? Заповядайте. Клипче. Сигурно ще го кача на 13. Тоест, това е... Кой ден сме днес? Събота. Не, няма казвам така, макар че го казах, няма значение. Добре, и дойде момента, в който аз ще атакувам. Дали да атакувам? Добре, ще атакувам. Войската ми, не знам какво ми е, няма значение. Тук 380 парички, това няма смисъл. Добре, не знам какво говоря, няма значение. Така, аз мисля, че съм готов. Вие готови ли сте? Да имам късмет. Не. И това ще си го преместя тук. Голямо местене. Голямо чудо. Но все пак ми кефи оранжевия оверлей на фейскама ми на OBS. И се радвам, че OBS направи. Какво? Мобизен. Поправям се Мобизен. Кефи ме оверлея на Мобизен.
Така, за пореден път, няма значение. Добре. Що стига? Какъв той човек с 1000 голд? Виждате ми какво. Добре, нека да застане като хората. Това дали ще го унищожа? Не знам, дали да рискувам? Какво ще кажете? Аз просто вече не ми е много за войската. Яко видео. Добре. Следът ком. Така, тук ще поставя Wizard. Така. Сега ще да закрием малко. Добре, няма ли нещо друго? Какво става тук? Нищо. Добре. Не. Стига ли? Още давайте! Но мисля, че е това. Сега къде да ги... Опа! Дълго се не види. Но те тук не могат да ме видят. Добре! Така. Знах, че ми пречи тази камера. What? Те нищо не направиха. Направиха. Окей. Знам, че съм забравил как се атакува. Да съм играл толкова време. Добре, няма слагам хилката още. Или пък да си я сложа. Виждал съм много такива бази. Добре, тук си слагам това. Слагам си една хилка. Окей, мисля, че ще победим. Защото изърдите ги разкатах. Но не мисля, че ще е на 100%, защото си изхъбих всички визърди. Но 50 ще има, това е ясно. 50 ще има. Толкова съм доволен, че си потвърдих профила. Иначе сега просто трябваше да скипвам всичко. Има един уизърд! Ще направим 2 звезди! 2 уизърда има. Браво! Даже не си използва хилката. Влезе в ден. Крипърчето ми звъни. Ако не знаете за кой говоря, да Creeper Gaming BG. Ще напиша с един клип. Съжалявам. Сега няма да ми виждате красивото лице, няма значение. Снимам клип. Окей. Той даже не успя да си напише това, което ще да пише, но както и да е добре. Дали за 3 секунди ще успеем? Не мисля. Или мисля? Я да видим. Окей, 20 секунди. Успяваме. Добре, уважаеми зрители. Вече така ще ви наричам. Всъщност не знам. Не знам как да ви наричам. Хора, геймери, уважаеми зрители, дами и господа. Каквито и да сте, не знам. Не знам просто какви сте вие. Добре. Така. Не знам, аз ще остана с тази база до края на 7 левел. Възвърнах си това. Силвър 1! Невероятно. Толкова съм далеч от голда. Просто не знам. Така, не знам. Това няма ли да си го вземам? Какво е това? Така, нека да си направя същата войска. Тук камерата пречи, затова я свалям тук. Така, имам 4 по 5 тук. 5 тук. 5 тук. Не. Пълса. Не, бе! 5 тук. Колко джайнти имах? Вече изгледам, че 6 по 6 джайнта.
Не! О, значи вече 6. Места. Тук трябва пак да се приместя. Тук така. Така ще направя. Аз така си ги правя, за да не чакам по толкова време. И това да е за клипчето. Чуя се дали да направя тъмдейл за това клипче. Дали да отделя време. Не знам, сигурно ще направя тъмнече там на Clash Clans. Ще потърся в Google. И говоря безмислени неща, само това да ви кажа. Така. Това е. Утре ще направя още един клип на Mobile Games. Всъщност това не е на Mobile Games. Но утре ще има четвърти клип на Mobile Games. И знам, много бавно говоря, съжалявам. Нека да си направя малко градки. Ще изхъбя парите. Поне да имам по-голям защита около... Знаете. Всъщност за какво ми трябват пари, де? Да, замислете се, но нека първо това да направя. Айде, отидоха ми парите. Рип. Така, много апдейти. Я да видим какви са апдейтите. Не, тук, къде бяха апдейтите? В настройките. More news. Добре. Окей, имам много апдейти. Ако искате, елате днеска на стрима. И пак ви казвам, коста тук. Напишете в коментарите програма за стримване. Без гъшър, без шоу. Защото само тия знам. Просто не. Ама и да стримват в YouTube, да. Добре, да не харесва клипа, ако така можете да го харесате, за да виждате повече клипове от мен. Може да коментирате, за да изразите вашето мнение, може да се абонирате, за да се присъедините на геймерите. Знам, че нищо не разбирате. Може да споделите клиповете ми с приятелите си, за да могат да се развия. Може да харесате Facebook страницата ми, последете го Google+. И мисля, че е това. Добре, нека да видим. Има ли нещо друго? 100% съм избрал нещо, но както и да е. Да, харесва клипа и чао! Нека да го спра. Да.